Това е И. Искам Е да натиснеш. Е до буквичката И. Къде беше тук буквичката Е? Тук, къде беше? Тук. Къде беше буквичката Е, Емче? Това е И. Буквичката Е до И. Хайде натисни буквичката Е. Тук. Да. Не е това. Да. Айде сега натисни М. М къде беше тук? Добре. Айде сега натисни. Браво! Хайде буквичката Т къде беше? По средата. Да. Така. Айде сега А. Не, това е М. А къде беше? А къде беше? Не, още малко, още. Не, върни назад. Под Е. Под буквичката И Е. Къде бяха И Е? Буквичката И и буквичката Е къде беше? Това е Т. Ти натисна вече веднъж Т. Къде беше буквата А? Ето тук някъде беше. Изтри го. Добре, айде сега буквичката А беше ей тук някъде. Филм ли ще гледаме или ще пишеме? Да пишеме. Айде буквичката А беше тук някъде. Тук. Това е... Аз няма да ти я покажа. Ти я знаеш къде е буквата А. По средата беше някъде. Айде натисни. Буквата А къде беше? Това е Буквичката А е под буквичката Е. Под буквичката Е. Къде? Ама ти като не виждаш, аз как да ти показвам и как да те науча да пишеш. Изправи се сега както трябва. За да виждаш клавиатурата. Виж. Буквата А. Тук някъде. Ей тук. Покажи ми. Не, ти я знаеш къде е. Ето тук. Не. Отдолу. Отдолу. Върни насам. Буквичката А. Не. По средата ти казах, че какво се правиш? Ето! Това е И. Това е И. Ето. Айде пак буквата Т. Т. На тати буквата Т. Така. Айде сега И. И. Това е К. Добре. Топ. Тогава